Трите думи, които му описват най-добре, ако трябваше да е една, само щеш да бъда недоспала. Но може би думите, които му описват най-добре, са любов, майчинство и недоспалост. Последните 10 години бяха години на преход за мен във всяко едно отношение, както в личен план, в семейен план, така и в професионален план. Предизвикателство за мен беше да кажа да на големите си мечти. Мисля, че се справих. Да ти кажа, мечтата, която не съм сбъднала, е тази, към която не съм направила крачка, колкото и нескромно да звучи. Може би не съм довършила две книги, които стоят готови. Силна е жената, която обича безусловно. Мисля, че тайната на женския успех се крие в способността ни да се адаптираме много по-лесно от мъжете. Може би това е. Както и способността наистина по-майчински да подкрепяме, да обичаме безусловно, независимо дали става въпрос за мъж, за екип, за деца или за цел. Ако може да притежавам супер сила, бих искала да мога да отнемам болката на хората. Чисто физическата, ако щеш. Няма нещо, което да може да бъде изпитано като радост или като позитивна емоция, ако в тялото ти има страдания. Затова разбирам, цялото ми семейство са лекари. Аз лекувам с хубави емоции и хубава храна.